Операторът е специалист, който, използвайки средства за заснемане на определени за целта места, студио или снимачна площадка, извършва записването на изображенията и звука. Задължения на оператора са да съставя план за работата си и да извършва предварителната подготовка за снимките. Той извършва заснемането съобразно зададената тема, като следи за цялостния ход на снимачния процес. Както всички работещи в бързо развиващи се области, свързани с модерните технологии, и операторът трябва да се интересува от новостите в професията, за да повишава непрекъснато квалификацията си. Важни качества, които трябва да притежава операторът, са развито въображение и усет към естетиката, добро зрение и слух, сръчност, енергичност, старателност и взискателност. Необходимо за тези професионалисти е да обичат да работят с техника и умело да ползват ръцете и пръстите си. Филмовото производство е колективно дело, затова е важно операторът да има умения за работа в екип. Операторите ползват камера, статив за камера, прожектори, касети, микрофон, различни кабели и други. Те работят както в затворени помещения, така и на открито в шумна среда, като по-голямата част от времето са прави. След получаване на образование, специалистите в тази област могат да се реализират като фотографи, репортери, журналисти и други. Желаещите да бъдат оператори могат да работят в печатарско-издателския сектор, обществени и частни телевизии, в видеоклубове, филмовия и рекламния сектор.